Здравейте и добре дошли в моя канал. В днешното видео ще се опитам за първи път да направя ревю под формата на видео. Това е нещо, което досега не съм правила и ще се радвам да прочита коментарите ви, дали съм успяла да обхвана всички въпроси, които ви интересуват, тъй като не знам дали нещо няма да ми излезне от главата, докато говоря. Ще говоря за течните матови червила на MAC. Искам да отбележа, че това е видео, което снимам за втори път. Първият път се оказа доста неуспешен, тъй като звукът на видеото беше доста лош. И за да не отиде видеото абсолютно в виртуалното кошче, така да го нарека, реших да заснема отново говорът, т.е. частта, в която аз говоря за червилата, а да оставя частта, в която тествам червилата, в която вие ще видите как се нанасят и как изглеждат върху устните. Затова в първата част на клипа, в която аз говоря, изглеждам по този начин, с този грим, тези дрехи, този фон. А във втората част на видеото, в което вече е демонстрацията на червилата, всичко е коренно различно. Да не ви очудва това, просто съединих двете видеа в едно. И така, нека да започвам. Името на течните червила на MAC е Retro Matte Liquid Lip Color. Те излезнаха първоначално през 2016 година, когато мненията за тях бяха доста лоши като цяло. Въобще навсякъде в интернет пространството коментарите бяха почти изцяло негативни. Хората коментираха, че общо взето не са доволни от червилата. Аз все пак реших да си взема тогава един цвят и всъщност си взех ето този. Това е първият цвят, който си взех от тази серия червила. Почнах да го тествам и всъщност се оказах изключително доволна. Беше ми много странно защо хората не са доволни. Реших, че явно аз може би нещо не разбирам или моите критерии за хубаво червило са съвсем различни. Започнах да го коментирам с приятелки и се оказа, че в моето обкръжение всички хора, които са си купили от тези червила, всъщност са много доволни от тях и също като мен не разбират откъде идват негативните коментари за тях. При първото лансиране на червилата много трудно си избрах цвят. Това не е цвят, който нося особено често, но реших да пробвам нещо по-различно, но като цяло нямах особен интерес към останалите цветове от серията. Но съвсем скоро от марката лансираха нови цветове, които са доста модерни в момента. Става дума за сиво-кафявите земни тонове. И от тях вече ми беше доста по-лесно да харесам цветове. Харесах наистина доста. И си купих още от тях и продължих да ги тествам и те също се оказаха, че много ми харесват. Не зная дали има разлика между формулата на червилата от първото лансиране и формулата от второто лансиране. Затова ще говоря за червилата като цяло, без да ги разделям на стари и на нови. Нека да започна с опаковката, така изглежда тя. Първоначално ми беше доста смешна, честно казано, при първите снимки, които видях в Instagram. Се забавлявах искрено с тази опаковка, защото ми изглежда като събрани опаковките на две продукти в едно. Тоест капачката на класическите червила на MAC, сложени просто в прозрачна гилза. Сега вече свикнах с този им вид и не се впечатлявам толкова. Както вече споменах, гилзата е прозрачна, което е много хубаво, тъй като се вижда ясно кои са цветовете, които имате. Червилата са с големина 5 мл и цена по спомен от 47 лева. Един от огромните плюсове на тези червила е, че те имат много добър апликатор. Ето така изглежда апликаторът им. Не знам дали се вижда добре. Той е с заострен връх и това помага за по-прецизното нанасяне на самия цвят. Аз ги нанасям общо взето без молив и всъщност не ми е нужен, тъй като заради заострения връх мога съвсем прецизно да направя контура на устните, включително и на по-трудните места за оформяне. Нека ви кажа малко повече за тези червила, т.е. какви са моите впечатления от тях. Аз много ги харесвам, казвам го абсолютно категорично и абсолютно искрено. Много съм доволна от тях. Това са едни от най-любимите ми течни матови червила. Не са ми най-любимите. Ако сте гледали видеото ми за любимци от 2016 година, то знаете, че за мен най-любимата формула на течни матови червила е тази на Chanel. Те пък от своя страна няма достатъчно цветове, но съотношението между цветова гама и комфорт на устните за мен е много важно, така че тези на MAC определено печелят в тази категория. Сравнително комфортни са. Не мога да ви кажа, че няма да чувствате сухота. Чувства се. Това е истината. Не ви говоря за брутална сухота на устните, говоря за лек дискомфорт, който започва да се усеща по време на носенето им вече след няколко часа, не е още от самото начало.
След като се свалят, обаче поне при мен няма сухота, т.е. сухотата, която усещаме само по време на продължителното им носене, но не остава като дълготраен ефект върху устните ми. В мига, в който ги махна, устните са ми в абсолютно нормалното си състояние. Тези червила са изключително дълготрайни, носят се 8 часа без никакъв проблем. Единственото нещо, което може да повлияе на трайността им, е това, което може да повлияе на трайността на абсолютно всички течни матови червила, и това е консумацията на мазна храна. Консумирате ли такава храна, което и червил да сложите, то ще се изтрие, няма как да издържи на мазната храна. Но при консумация на нормална храна, при консумация на напитки, червилата абсолютно не мърдат и може да сте сигурни, че примерно един работен ден ще изтраят без никакъв проблем. Ми харесва това, че са доста пигментирани. Наистина е абсолютно достатъчен един пласт от червилото, за да бъдат устните покрити с плътен и еднороден цвят, което понякога е доста трудно за постигане, но тези червила успяват да го направят. Едно малко изключение е ето този цвят, при който може би е по-добре да се нанесат два тънки пласта, за да може цвета да бъде по-интензивен и по-равномерно нанесен. Задължително е пластовете да са тънки, защото при натрупването на самия продукт се получава така, че започва цвета да става на нещо като люспи и да се люпи. Това е когато се прекали с нанасенето му. Друга много положителна черта на тези червила е, че те не се трансферират. Примерно, когато консумирате някакви напитки, те не остават следа върху чашите, както и не остава следа, ако решите да целунете някого. Ароматът им не ми е особено любим, усещам лека химична нотка в него, но така или иначе ароматът се усеща само когато се постараете да го усетите, т.е. когато померишете съдържанието от гилзата. При нанасене аромат по никакъв начин не се усеща, поне аз лично не усещам ароматът на продукта, когато го нанасям. Относно изтриването на червилото. Както вече споменах, то се изтрива главно от консумацията на по-мазни храни. Когато се консумира такъв тип храни, няма как което и да е било червило да се изтрие равномерно. Тоест няма да има някакъв градиент на цвета, а ще се изтрие навсякъде, където се е докоснал този тип храна. Това е съвсем нормално и няма как да бъде предотвратено. Когато червилото се носи без да се консумират мазни напитки, то се изтрива съвсем леко. Даже не бих казал, че може да се изтрие равномерно, защото то всъщност не се изтрива, просто съвсем леко цветът му става малко по-лек. Това е начинът на изтриване на това червило. Както вече споменах, за първи път правя такова видео, ревю, така че ако съм пропуснала нещо, което би било интересно да разберете за тези червила, напишете го в коментарите отдолу. Аз, разбира се, както винаги, ще се постарая да отговоря на всеки един от вас. И все пак, ако има нещо, което като цяло трябва да се включва в този тип видеа, също ще се радвам да ми кажете, тъй като наистина аз не се сещам какво повече да добавя. И така, нека премина към демонстрацията на червилата.
Ако това видео ви е било интересно, ще се радвам да го харесате и да се абонирате за канала ми. Това беше всичко за сега от мен. Чао и до скоро!